Гладуването помага на мозъка да работи много по-добре. И знам, че някои сега ще ми кажат: ама то ни трябва глюкоза за мозъка, това е горивото на мозъка и трябва да се тъпчем непрекъснато като свине, за да може да работи мозъка ни правилно. Но всъщност, вярно е, че глюкозата е горивото на мозъка, но друго гориво, това са кетоните, които след определен период на гладуване се освобождават кетони и тогава мозъка ни работи много по-добре. Защото като се върнем назад на времето, когато сме гладували, е трябвало да сме изключително фокусирани и да сме наясно с всичко, каквото се е случва около нас, за да можем да намерим храна по възможно най-бързия начин. Точно за това, когато правим гладуване, то мозъка ни работи много по-ясно, много по-фокусирани сме и много по-наясно сме какво се случва, защото просто такъв е механизма на тялото, който преди ни е трябвало за оцеляване, но за щастие днес не ни трябва и може да използваме потенциала на мозъка си по съвсем друг начин.